тук е било гори, непристъпни. И оттам идва селото, понеже те казвали, дал Бог дол, да се скрият. Просто чакат, нали, да дойде някой политик да ги излъжи по-сладко. Нещо ще стане по-хубаво така от само него си. Докато някаква инициатива самостоятелна в селото не съм забелязал от който и да е, даже някакъв такъв, да го кажа, радикален алкохолизъм. Бай Тодор Живков едно време какво каза? Че Троянската ракия отваря, желязна врата отваря. Абе ти ма пишеш май нещо, се вторачаш. Мама на стоя домаше, синко стояне, 9 години как лежиш. И на Евтимов ми харесва това, дето призовава хората в илюзия да си поставят онова, което им липсва. Доста самотници има в селото, които един ден решихме така да се направи един клуб "Самотно сърце".